Добър вечер, вие сте с Още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Започваме с Валери Симеонов, лидерът на НФСБ и заместник-председател на Народното събрание. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. Много са темите. Днес трябва да държим темпо, ако искаме да стигнем до край. Имахме днес от парламента едно разцепление в парламентарната група на БСП. Шестима напускат групата, това значи, че стават независими. Вероятно, това е лоша новина, със сигурност за БСП, но добра ли е за кворума и за управляващите? Не мога да ви отговоря. Това са хора самостоятелни. Голяма част от тях аз ги познавам. Това са стойностни хора. Хора, които не страдат от звездната болест. Да са недоволни от това, че не е станало на тяхното или че не са били избрани. Напротив, има там и хора с собствен бизнес, хора от моя регион. За мен те имат дълбоки и сериозни мотиви, за да напуснат БСП, но може би ще трябва да ги поканите тях. Аз не мога да говоря от тяхно име. А дали как ще се развият нещата с кворума, сами виждате, че нямаме нужда от помощ за кворума. Не, понеже ги оценявате високо, мисля, че може да се разберете. Затова го зададох този въпрос, понеже те сега като независими не са длъжни да спазват някаква партийна линия. Нали? Аз нещо не съм и силата те зад корисните договорки политически. Слушах днес Мустафа Карадея. Каза, че изходът от политическата криза изисква диалог и че отлагането на кризата е фатално. Прав ли е? Не. То е малко трудно може да го разбере човек. Той е господин, не само поради проблемите с езика, но и поради проблемите с елементарната логика. За какъв диалог говори, след като в тяхното предложение те предлагат министър-председателя да подаде оставка и президента да подаде оставка. Между кого ще бъде диалога? Диалог означава между две страни разговор. Той не говори за дебата, говори за диалог. Еми то няма да има диалог тогава. Те и друго казват, може би, че под диалог разбира това експертно правителство, което предлагат, което предлага и вашия коалиционен партньор Красимир Каракачанов. Между другото, не виждам разлика. Има разлика, но по принцип аз не се наемам да коментирам и да анализирам тезите на Карадея на Доган, просто защото те са трудно разбираеми. В общи линии не става въпрос за купища думи, доста чуждици и липса на елементарна логика. Така че експертното правителство е лишено от логика предложение, казвате. Мисля, че да. А това на Красимир Каракачанов казахте ли му? В общи линии там е малко по-друг мотива за неговото изявление. Той е по-скоро има желание така за да вземе отношение по тези въпроси. Може ли да ви го обясните? Просто да изкаже негово мнение по тези въпроси и да това мнение да бъде коментирано от медиите. Това той си го постигна. Така че по-скоро като политическо и медийно действие гледате на това, а не като нещо сериозно, защото извинете, но какъв е Красимир Каракачанов? Той не е, например, патриарха, който да посъветва две независими страни да се сдобрят или да пристъпят към диалог. Той е част от едната страна. И предложението за експертно правителство е малко като удар в гърба към с неговите партньори. Нито аз бях предупреден. Щях да питам. Нито, да. Съвсем естествено би било да се обсъди това. Ако предлагаш, примерно, някаква промяна на формата на управление, която минава през изпълнителната власт и през коалиционния съвет, редно беше да уведомиш партньорите си. Нито аз съм уведомен, нито господин Борисов е бил уведомен, аз го питах. Така че малко странно не се видя това изявление, но в общи линии той е добър, обигран политик и всичко това успя да го преформатира и да получи някакъв така нормален отзвук. А той, вие като го питахте, той казва, не го мислих, просто го казах, за да има шум или не сте говорили? Не съм говорил с... Това е ваше предположение, че го е казал само защото така ще има повече движение около. Да, това е мое убеждение. Ясно. Мустафа Карадия каза нещо друго, много беше възмутен от протестите. Сега вие знам, че също не ги одобрявате протестите, логично е. Обаче той беше възмутен, особено в тази част, която са протестирали пред сградата на ДПС. Вие този протест одобрявате ли го пред сградата на ДПС? По принцип протестът, да не кажа, че голямата част от протестите, ако има такива, според мен, моето убеждение е, че те трябва да бъдат точно пред сградата на ДПС, като партия, която 30 години работи за разцеплението на българския народ и противопоставя отделни групи от българския народ на етнически признак, на верски признак, едно непрекъснато противопоставяне, от което тя черпи дивиденти в смесените райони основно. Това се видя и с резултатите от изборите, нали? Както и с процента, който беше постигнат при тях.
Така че ДПС, когато и да се критикува, ще бъде късно и когато се протестира срещу него, ще бъде закъснял този протест, но по принцип не мога да одобря начина, по който се извършат тези протести и не в конкретен случай с централата на ДПС, а където и да било. Аз не мога да нарека масовите хулигански прояви протести. Това не са протести, това са хулигански прояви и вандализъм. По същия начин протече протеста пред централата на Националния фронт за спасение на България. Цялата е съсипана с яйца, с домати, какво ли не. По същия начин се постъпва и към сгради, които са паметници на културата, Софийска община, Министерски съвет, Народно събрание. За кому е нужно това? Какъв е този протест? Знаете ли какво е това? Това са факултативни занимания по хулиганство, вандализъм и омраза. И тези занимания възпитават децата, които са на тези протести, възпитават и младите хора в България. Това става в момента. Добре, обаче ми правят. И те са безнаказани, забележете, няма никаква реакция. Те са безнаказани. Има обикновено задържани, нали, след всеки протест. Сега не знам дали е за домати или е за друго. Не, задържани. Знаете много добре, че за домати и за яйца няма задържани. Освен това, и БНТ, и БТВ, и Нова телевизия насърчават тези протести. Поощряват ги. И не смейте да кажете две думи против тях, да не би случайно вашите репортери да станат обект на агресия. Ма по какъв начин точно? Обяснете ми го това нещо. Ами с представянето на самите събития. Да не казваме, че има. Като някакви прояви на героизъм. Не като съм едва съгласна. Не... Добре. Ами не, не съм. Различни мнения, но това не е тема на нашия разговор. Да, ще можем да делим доста време за това, но няма да имаме време за по-същественото. Между другото, това, че казвате, че пред ДПС има основание да се протестира, сега да ви питам аз пък, това не са ли същите хора, които протестират и срещу централата на НФСБ? Но там са лоши, а пред ДПС само да не хвърлят домати, всичко е наред. Да съм казал, че са не, добри за това, че хвърлят домати. Не, зовете доматите, да кажем по начина не, на... Това не, пак повтарям, това не може... В крайно време вече да кажем истината, че това не е протест. Това са масови хулигански прояви, изблица на омраза и неистово желание за власт. Нищо друго не са. Искат, казвате всички. Няма последователност в техните действия. Знаете ли, сега като казахте протести срещу централата на ДПС, някаква конкретна теза, някакво конкретно обвинение, конкретни лозунги, дали бяха издигнати? Спомняте ли си първия герой, който се противопоставили, поведе така да се каже протести срещу ДПС, той се казва Христо Иванов. Направи дебаркира на Росенец. И вие сте го правили това. Правили сме го. Да. Дебаркира, да, обаче това, което сме го правили, сме го докарали до край. Нали? В момента България има ограда с Турция, България има закон за шума, България има резултати в борбата с хазартните олигарси и така. А вижте сега, защо ви споменавам за Христо Иванов? Отиде там, дигна шум, всички вие го отразихте и какво стана по-нататък? Кой сега ще се занимава с тези 18 незаконни обекта, част от които община Бургас се опитва да прикри? Кой ще се занимава с разрушаването на 250 метров вълнолом в морето? Да ви кажа, с тях трябва да се занимават институциите. Точно така. Значи показваш на институциите, че нещо не е редно, който и да си ти, да. И след това те трябва да работят. А контрола на това дали те работят го осъществяват тези, които управляват. Точно така. Ние го показахме това нещо. Ние го показахме 12-та година. И институциите нищо не направиха, което означава, че на институциите трябва да се помага или на институциите трябва да бъдат притискани, за да се вършат законовата дейност, за съжаление. Ами да. Това са факти в България. Така. Това не се прави от хората, които вдигнаха шум за откъсването на част от българската територия от парк Росенец. И сега кой пак ни отне в себе, пак лично аз ходя да се занимавам с тези строежи, да натискам да бъдат... Би се радвате. 15 незаконни строежа. Ма значи вие би трябвало да се радвате, особено ако изведете нещата до край. Да, радвам се. Човек, еми, няма да, не трябва да има оплакване от това, че някой също е посочил проблема, при положение, че вие може да го решите, след като сте във властта. Нали? Естествено, да. Тя посочването на проблемите, когато се прави само с политическа цел и носи само политически дивиденти, не носи полза на държавата. На държавата носят полза хора, които вършат тая работа. Довършвате до край. Вървим по темите. Добре. Частичното вето на президента Радев върху изборния закон ще бъде подкрепено от БСП. Това го разбрахме вчера от Корнелия Нинова. Вие не виждате ли никакви основания на изложените мотиви от страна на Радев? Притесненията му относно това, което се гласува. Чуде се откъде намеря нещо сериозно. Защото тези въпроси те са обсъждани достатъчно много и в комисии в Народното събрание. Не виждам, честно казано. Не виждам основания в неговите крайни, остри и пак разделящо обществото квалификации от рода на това, че изборния кодекс насажда хаос,
че пак ще се извършват манипулации. Пак ще се извършват манипулации. И не първо, само, че си гарантирате служебна победа, управляващите. И служебна победа, да, и... Да. Хаос, служебна победа, да. И не силни думи, които по никакъв начин той не ги аргументира. Служебна ли беше неговата победа? Служебна ли бяха победите на кандидатите на БСП, даже и на ДПС на местните избори? Служебни ли бяха? Всичко ли беше манипулация? С тези лозунги и поведение на вечно недоволно капризно дете, Радев няма как да остане с нещо сериозно в политиката и в историята. Не виждам. Обаче има още нещо, което засилва притесненията, че има зацикля историята и че има нежелание да се участва в нея. От гледна точка на това, че изтича и удължения срок за избиране на председател на Централната комисия. Никой не иска да става председател. Не иска да се цапа, да поема вина. Това ли излиза? Знаете ли откъде тръгна всичко? Защото му се вмениха всички ангажименти на председателя на ЦИК и той не може да свърши работата. Да, това е друга тема, но ако трябва да приключим с президента Радев, президента Радев има фактически, доколкото си спомням, едно вето и това вето беше провокирано от моето предложение за денонсиране на приетите промени в закона за концесиите. Ако се спомняте, когато се даде възможност да се променят условията след петата година. Да. Само това беше прието. Мое предложение беше, даже и лично пратих съответните послания. Това вето беше прието. С други думи, президента трябва да налага вета, които са аргументирани, които са основателни и тогава той ще получи подкрепа в пленарна зала. С повърхностни вета на всичко, което е минало, няма да се получи нищо. Ама то, неговите аргументи се припокриват с тези на БСП, които са в парламента и казват същото. В общи линии няма голяма разлика между поведението, политическото поведение на Корнелия Нинова и на Румен Радев. Разликата е само в пола. Повърхностно оспорване на абсолютно всичко, което се предлага от парламент и от изпълнителна власт. Ако се приема закон, в който с машините се постъпва по начина, който е упоменат и се променят в движение правилата. Ако се броят ръчно бюлетини, хартиени и другите, това не е ли аргумент да има някакви съмнения и да се искат промени, които не са в тая посока? Не знам дали сте анализирали развитието на изборите, отделните избори през последните години. До преди година почти вече бяха изчезнали съмненията за манипулиране на избори. Просто защото такова манипулиране на високо ниво, на ниво Централна избирателна комисия, на ниво реални избирателни комисии, реално няма. Няма. Аз съм проверял. Аз съм човек, който съм проверял резултатите на цяла София област, на цяла Бургаска област, протокол по протокол. Проверявал съм ги. Уверявам ви. Има сбъркани протоколи много, но грешките са незначителни. Те не носят промяна в резултатите на отделните партии. Там всичко е точно. Точно и за това не е имало много случаи в последно време на оспорване на изборите. Изведнъж сега обаче мантрата за фалшификация на изборите изведнъж се разви избоя с огромна сила. Защо? Защото се налага от президент. Защото се налага от БСП. Защото се налага от услужливо, за съжаление, и от в медийното пространство. Но истината е друга. Ако скоро не бъде избран председател на ЦИК и той не задвижи процедурата, ще има основания за съмнение в тези избори, когато и да са, дори да не са предсрочни и редовни, защото няма да има машини. Те няма да има време да бъдат поръчени. Ако има машини, няма да има съмнение в изборите. Ами пише го в закона. Ще ви каже някой, сериозно не спазвате закона, вие който сте си гласували. Мислите ли, че машините ще направят изборите честни? Аз не трябва да мисля. Аз трябва да приема, че сте приели един закон с мнозинство и като сте го приели, трябва да си го спазвате, а не да ми обяснявате какво мисля. Знаете ли какво правим в момента? Преминаваме по поредният етап за оборването на една заблуда, че машините ще доведат до честен вод. Машината е механично устройство за отчитане на вод. Нищо друго. В закона друго пише. То, да, така пише в закона. Сте го подкрепили. Само че ако забелявате, закона се променя всяка година точно по тема машини. И то винаги преди избори се променя. Така. Дето не трябва да се прави. Всъщност машините за нищо няма да допринесат. Машините на нищо няма да помогнат. Не случайно в цяла Европа и в целия свят. Единствената държава, която е гласувала с машини, е Венецуела. Може би трябва да търсим консултант Мадуро, да го пратим тук в Централната избирателна комисия, ако искаме нещо да направим. Машините са отхвърлени навсякъде, защото те носят един много по-голям риск от манипулация и крайно време някой да го каже на българското общество.
а не да се повтаря по улиците, да се крещи на всякъде. Машинен вод, машинен вод. Постфактум го водим този разговор. Още нещо ще ви кажа. Машинен вод, моето мнение, че ще се провали. Няма да има машинен вод. Ама някакси постфактум го водим този разговор. Защото имаше дебати за това. И преди, не сме изказвали нещо мнение да, на дебатите. Но става дума, че сте и гласували след това. Гласували са. Да. Искам да ви припомня две изказвания преди да вървим вече, защото всички се готвите за избори. Дали ще са след 3 или след 6 месеца, вече няма никакво значение според мнозина. След 6. Няма вие как сте да са. За 6. Няма как да са след 3. Няма да, да. Добре. Не аз. И изварени да са, пак са ще бъдат след 6. Ема е принципно казано. Като пример, ще ви припомня две изказвания преди местните избори миналата година. Едното е на Борисов, другото е ваше. Борисов казва, Валери Симеонов и Цветан Цветанов са в дует сега. А пък, вие казвате, Цветанов беше освободен тогава след скандала с апартаментите, защото направи пробив в смесените общини. Т.е. казвате, че има удар по ДПС, които вероятно са били недоволни и са помогнали. Е, да. Има ли сега промяна в това мнение? Не. Сега Цветанов прави партия. Да. Направи я вече. Да. Виждате ли опция да работите заедно? Защото ми се вижда, че... Опция има за работа с всички. Реално. Без ДПС. И винаги сме го казвали, да? Ами, Петър Москов, бивше здравен министър, ще ви праща покана, не знам дали е пристигнала, за десен консервативен алианс, също и на ВМРО и на СДС. Чудесно. Имате желание. Аз мисля, че в българската политика има място за такъв проект. Сега сигурно сте имали доста възможности да си премерите... Но защо, какво е казал Борисов, нали, преди години, че сме играли там заедно, какво беше? Да. Това, в дует, казва. Не би го коментирал. Е, защо? Е, странен дует. Някак си Крачун е малко, аз дребен, той е висок. А, това е проблема. Ще бъде сценична екзотика. Е, че те тогава по едно време бях казали, че ще дойде да ви прави структурите, толкова сте близки. Е, какво са казали? Аз не мога да коментирам всякакви глупости. Да ви питам и за... Все пак сте заместник-председател на парламента. БСП и ДПС искат оставката на Цвета Караянчева. Знаем го това. Няма основание. Междувременно, по същата... заради майките от системата ни убива и това, което се случи в парламента. Тогава обаче вие, когато имахте този сблъсък, си подадохте оставките. Сега да. Трябва ли да си подаде и Цвета Караянчева? Откъде на къде? Абсолютно неоснователно. Тук става просто за един ударен отряд, ударен рекетерски отряд на новата партия в проект. Още на Майя Манолова. Преди беше на БСП, пък сега може да са пак на БСП, защото един точно от БСП, се спомням, аз бях в зала, влезе и от трибуната поиска да се пуснал там някакво дете, да се отишло до туалетната на Народното събрание. Да. Сърцераздирателно. А тая майка, дето го е вкарала вътре. Това дете е инвалид, аз го видях. Случайно минах малко преди това през своето и ги видях. Да. И бях награден с красъци, с викове. Е, да, ма вие си подадохте оставката. Аз това питам аз да говоря за сега. За този случай конкретно говоря, последно, че няма никакво основание за искане на оставка. Това беше по-скоро организирано или на момента съшито мероприятие на БСП. И на въпросния народен представител, които търсиха по какъв начин да вкарат ударната група, за да извърши съответните вандалски действия, толкова което се опита да ги... Толкова са стопли или без Майя Манолова, казвате. Този път не се оси свършава. А последно, защото сме още на вълна на Цвета Караянчева, който протестира, има ли право да се вози на метро? Ми е въпрос. Не може да разбира. Който протестира, има ли право дали има право да се вози на метрото? Не мога да разбира въпроса. Естествено, като всеки граждан... Не сте слушали това, което е казала в Лом, най-вероятно. И заради това. Не я следите толкова извън парламент. Какво е казала всъщност? За какво трябва да коментираме в случая? Трябва да по някакъв начин да разкостим Караянчева на момента или какво? Не, не, просто вашето мнение. Вие работите заедно. Винаги сте казвал нещата, да, така както съм ги мислите. Винаги така както ги мисля. Мисля, че в случая не знам точно какво е казала, но може би пак става въпрос за изваждане от контекст на нещо или търсене под вола теле, както казва българския народ. Да, за тези, които протестират и не са доволни, пък после хващат метрото. Знаете ли, те, които протестират, наистина може би трябва да се помисли дали въобще да се пускат в метрото, защото те спират метрото. Извършват, да, терористични действия. А, не, по тази причина. Знаете, един е аз си ще им спирате метрото. Моля? Разбрах го прогрешно. Да, сигурен съм, че ще бъде интерпретирано вашата реплика по друг начин в медиите. Да. Няма значение. Вече, на кой ще му спрат метрото тук нататък и след да. Изборите също на може да бъде въпрос на интерпретация. На кой ще му спрат тока? Да, благодаря ви много. И аз благодаря. Всичко добро. Продължаваме след прекъсването.
Любомир Дацов, финансист, бивш заместник министър на финансите. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер, здравейте. Господин Дацов, създава се един стрес, да ви кажа, през политическото говорене, че предстоят още повече трудни времена за икономиката и респективно за всички нас. Това вярно ли е? Ами, зависи кой какво разбира, нали? Сега формировката трудни времена. Ми да нямаме времена, пари, подозираме. Това е да нямаме работа. Времената по време на криза естествено са трудни, защото всичко се свива. Свива се производството, икономиката като цяло по-трудно намира пазари. Също с цялата тази активност на икономически и социалния живот намалява активността си. Но в край на краищата имаме достатъчно опит да знаем, че това нещо е временно, преодолява се. Всъщност по време на криза има най-много възможности, преструктурират се бизнеси. Естествено, много е лошо да си на страната или да си от страната на тези, които всъщност плащат по някакъв начин кризата, защото има и такива хора. Нали, има фалиращ бизнес, има хора, които биват освобождавани, остават без работа, замразяват се доходи и заплати. Но да кажем, че това е нещо нормално от гледна точка на цикъл, което се повтаря във времето, човек живее и продължава напред. Всеки случай не очаквам аз лично нищо подобно с размерите на това, което се получи 2009-2010 година, когато нещата бяха много по... с голям по-магнитуд, с много по-голямо отклонение и сила. Да. Гледам и данните на Финансовото министерство последните, от които става ясно, че едва ли не се възстановяваме. Така добре изглеждаме. Определено бюджет сам за себе си е в добро здраве. Щом сме Първо има стабилизация на приходите и второ почти нищо не се харчи. Щом сме добре, защо взимаме заем от 5 милиарда? Ами знаете ли... Всичко това трябва да бъде гледано според мен малко по-широко. Заема е просто част от една мозайка според мен. Още повече, че последно се навързва с това предложение, което направи вчера Министерство на финансите за промяна в закона за специално искам публичните да ни го обясните. Какво значи това? Финанси. Ами, аз първоначално си мислех, нали, във времето и аз като всички хора си задавам въпроса, защото ако има нещо, което трябва да се критикува, е, че мисля, че правителството и в Министерство на финансите са пропуснали няколко месеца в развитието на държавата, да ви кажа. От гледна точка на средното, ако преди можеше да правиш нещо без да обясняваш, сега обстановката последните месеци е такава, че първо общественото на доверие рязко нарасна, и ти не може да си позволяваш да управляваш милиарди и да взимаш решения, които засягат стотици хиляди или хиляди хора, най-малко засягат данъците ни, ей така, защото ти си решил. И дори да не отидеш и да дадеш едно нормално обяснение, както се случва в момента. Или обяснението, което се дава, е толкова наивно, че чак е обидно. Нали? Особено пък за хора, които се занимават с това нещо. Значи, първоначалната версия всички смятаха, че правителството има някакъв пъклен план и се готви да изсипва едни много-много голями пари. Само, че това по принцип противоречи, нали, това, че правителството никога не е имало големи идеи за много дълъг период, особено да ги реализира. Винаги нещата се случвали и се случват в един много къс период. И премиера, и правителството, както последните 10 години сме се нагледали, са много добри в вземането на решения, които са в последния момент и касаят един добър период. Не може да се отрече, че имат нюх и имат добри попадения. Но особено от гледна точка на това, което е предложено за промяна в устройствения закон, нали, закона за публичните финанси, като се зачете, човек разбира, че си е чиста чиновническа инициатива. Има един проблем, който се появява в публичните финанси. Той е свързан с изсипването на много пари от Европа. Друг е въпросът, че това е в главите на повече хората и е потенциална възможност, а не нещо, което ще се случва. Да. И за да решат евентуално този въпрос, първо взимат и дълга, след това отиват и на промени в закона. Само, че тази промяна на закона, която... Казвам го това нещо, защото същите тези текстове и концепция беше дискутирана в Министерство на финансите 2006-2007 година, преди присъединяването към Европейския съюз, къде, когато също очаквахме ни огромни еврофондове да изместят и да преструктурират вътре разходите. Следствие на това нещо, аз тогава общо взето не позволих на хората под мен да правят чинения и да направят такива промени, защото
Тези промени са така. Има един национален бюджет, който там трябва да бъде следен. Всичко останало, което дойде от Европа, то трябва да бъде оставено да плава. Да, за да е по-удобно. Не. Да, ама такава концепция е чисто фискалистка, ако мога да се изрази. Тя е неприемлива, защото това е концепция от преди 30 години. Е, вече сме малко години. По-образовани. Не, от преди 30 теми, години. Да. И в момента всеки, който разбира, знае, че бюджетът е инструмент за макрополитика. Той влияе не само през дефицита и салдото си, но и с размера си. Образно казано, Министерството на финансите предлага да се освободи политиката, да има по-малък контрол, да и се развържени ръцете при харчене, преструктуриране, прехвърляне на пари. И в края на краищата да не взимаме и да не смятаме нещата, които идват от Европа, защото те, виждате ли, могат да скочат двойно или тройно. Според мен това е неприемлива постановка и думата неприемлива е най-малкото, което мога да кажа по случая. Разбрах ви. Четох едно ваше интервю, от което разбрах също така, че бюджетът ни е сравнително добре, основно поради ограничените социални инструменти, които ползваме. Демек, не помагаме на хората в нужда и така парите си остават в бюджет. Вижте, една от най-празните области, казвам нарочно празна, защото тя е дупка, са социалните услуги в България. Ние сме първо бедни от гледна точка на услуги и второ от набора на тези услуги, пък дори да не говорим за качеството на тези услуги. И аз казвам, че една от основните причини бюджета всъщност да е относително стабилен е за това, че нямаме капацитета и администрацията в момента няма капацитета да харчи, а пък някакви политиците нямат фантазията какво да измислят момента. Съжалявам да го кажа. Но, например, капиталовите разходи, което е много странно по време на криза, първо, че трябваше да бъдат преструктурирани, но дори не преструктурирани при 6,6 милиарда одобрени като цяло инвестиционна програма за годината, към юли месец бяха похарчени едва 1,6 милиарда. Нали, ние говорим непрекъснато, че се дават пари, а всъщност обстановката точно е точно обратно. Говорим, че от една страна... За август месец, нали, извинявай. Да. За август месец, за първи път, разходите са по-ниски от тези, които са 2019 година, с 3,3%. Друг е въпрос, че тогава се случиха сделката с изтребителите. Това беше еднократно плащане. Но дори вземем ли го, дори при... От тази гледна точка, недопустимо по време на криза, когато трябва да правиш антициклична политика, това да се случи. Сега раздвоявам се, защото от една страна обвиненията към властта са, че мерките не бяха до там адекватни, за да помогнат на бизнеса то, и така нататък. То всъщност и за няма такива, от друга, такъв натиск върху бюджет. Е започнала да раздава пари на калпаки и много ги раздава в последно време. Ние имаме ли обаче яснота каква всъщност е картината, докато не изтече срока на разсрочените кредити, които хората си направили, докато не свършат тези мерки, работещи или не? Какво е всъщност състояние? Нямаме много точна представа, защото информацията, както винаги, е малко върви назад в времето. Аз поне, макар че съм човек, който непрекъснато чете и това му е работата да се занимава, не бих казал, че се наемам да кажа каква е точната и пълната картина. Но това, което се вижда, нали, говоря от гледна точка на числа и на похарчени суми, проценти. Но това, което се вижда чисто като схема, понякога то се, при управлението се прави чисто принципно. Никой не знае как ще се получи, но важен е принципа, модела, по който следваш. От една страна не може да даваш пари на полицаи, т.е. на целите групи в бюджета, които не са афектирани от кризата. Нали, смисъла на едно подпомагане е да подпомогнеш оне, който има нужда, а не по принцип просто да сипеш едни пари на пазара. Става въпрос за ефективност и ефикасност. И всъщност критиките са точно в тази област. Онези, които имат нужда, до тях не достигнаха парите или достигат по някакъв много, много бавен канал, не до точно който трябва. Едновременно правителството се хвали, че стимулира чиновници, раздава на пенсионерите. Между другото, мярката с 50 лева не е лоша, но тя не е антикризисна мярка при COVID. Тя вече мярка срещу борба с стандартна... Не, стандартната криза. Да. Това е много ефективна мярка за стандартна криза, особено когато се прави по този начин. Но всичко останало някак си затворено в бюджета, обърнато. Разбирате, то е като да гледаш обърнат към себе си, а бюджета трябва да прави ето такова нещо. Той трябва да бъде обърнат към хората, за да направи мост. Не може бюджета да се прави на Господ да спасява този или онзи, но той трябва да даде основата на нещата. Много интересно винаги е това, което казвате. Оставя ми какво ще стане до година, защото сега, нали, харчим парите от миналата, за да видим какво ще влезе, но за това следващия път. С удоволствие. Благодаря ви. Ние се разделяме така до утре след новините в 18.